Здравейте! Днес на горещия стол в HR кафе ни гостува Емилия Крайнова. Здравей, Емилия! Здравей! Добре заваря. Темата, за която ще поговорим, е ненасилствената комуникация, нейното приложение в живота, а и не само и в бизнеса, тъй като смятаме, че тя има своето място. Би ли ни разказал накратко за себе си, за професионалното развитие и за моментната ситуация? Първо бих искала да благодаря за възможността да поговорим с ненасилствената комуникация и нейното приложение в живота и бизнеса, тъй като по различни начини съм била влечена в разпространяването на този метод от самото начало в България, което вече е 9 години. И през цялото време съм смятала, че рано или късно ще има възможност да поговорим за така по-целенасочено, за как тази ненасилствена комуникация има почва в бизнеса и отношенията също. Освен, че през тези години съм се занимавала с ненасилствена комуникация, напоследък от 3 години вече съм управител на Communication Academy, се казва, или това е Академия за общуване. Една организация, която се стремим да разпространяваме идеите на ненасилствената комуникация, но не само. И емпатията, емпатичното свързване, автентичните взаимоотношения между хората, емоционалната грамотност за деца, емоционалната интелигентност. Така че доста широк спектър от дейност, която касае темите за по какъв начин общуването с хората носи повече радост и удовлетворение. Звучи доста интересно. Аз, доколкото съм така навътре в нещата, един от щатите е разработил основата Маршал Розенберг, се казва. Да, Маршал Розенберг е създател на метода за ненасилствена комуникация и често представяйки го него, всъщност казваме къде са корените на това, което той е създал, а тези корени са в философията за насилие на Махатма Ганди и Карл Роджерс, създателя на хуманистичната школа в психологията. Така че реално той комбинира малко и двете неща, за да създаде един метод, който на пръв поглед изглежда подвеждащо прост, тъй като го е формирал в 4 стъпки, има някаква последователност и логика. И реално по този начин е успял да го представи и да го направи достъпен за обикновените хора също, не само в малко по-професионалните общности на психолози, психотерапевти и така нататък. Разбирам. Какво всъщност представлява този метод? Какво е ненасилствена комуникация? Да. Очаквах този въпрос. Доста пъти ми се налагало да представям, що е ненасилствена комуникация, че понякога самата аз се чудя дали има прост начин, по който да се представи ненасилствената комуникация. Обикновено, когато хора да чуят ненасилствена комуникация, считат, че това е нещо, което не ги касае тях, защото включва в себе си насилие, а ние смятаме, че все пак цивилизовани хора не общуваме с насилие и ограничаваме много често насилието само до отявлени форми на агресия, бой, побой и така нататък. А всъщност в начина, по който общуваме, има много фини начини, по които ние проявяваме агресия или насилие към другия, които дори понякога не осъзнаваме. В това число се включват всички форми на убеждаваща комуникация, малки или по-големи форми на манипулация, това да убедиш някой да направи нещо, като ти би искал. И в този си вид всъщност ненасилие означава да защитаваш, да отстояваш това, което за теб е важно и ценно, зачитайки обаче границите, които другия човек също постави. Т.е. това, което е ценно и важно и за него. Казано по един друг начин, това може да звучи като общуване, в което ние заявяваме нашите потребности, без очакването и без настояването от другата страна да ги удовлетворява. Нека малко още по-навътре навлеземе. Да. Колкото знам, основата на ненасилствената комуникация е общуването с емпатия. Какво е емпатия и как общуваш с емпатия? Да. Сега, за ненасилствената комуникация казвам, че сърцевината на ненасилствената комуникация е свързването на човешките емоции с човешките потребности. Което е ясната дефиниция за емпатия, пак в ненасилствената комуникация. Тоест, ако ние успяваме да общуваме с другите, изразявайки своите емоции и своите потребности и слушайки техните емоции и техните потребности. Пречи ли нещо на нас хората да изпитваме емпатия в смисъл, когато комуникираш, това е естествено ли или трябва да го изграждаш? На мен темата с емпатията ми е любима,
защото искрено вярвам, че ако ние успяваме да поддържаме такова ниво на комуникация, в което да можем да сме на щрек за емоциите и потребности на другата страна и да откликваме там, където може на потребности на другия, това е един начин, по който да изграждаме повече хармония във връзките си. Това включва също така и това да сме свързани с нас самите, т.е. да знаем какво се случва вътре в нас като емоции, като потребности и да предприемем действия, които са свързани с нашите потребности, което пък ни позволява да преживеем повече лично удовлетворение и лично щастие. Но истината е, че когато решим да бъдем емпатични към себе си и към другите, срещаме много трудности и те идват от няколко различни посоки. Първото нещо е, че да можем всъщност ние да сме настроени на вълната на емоциите и потребности на другата страна, ние би трябвало да имаме достатъчно емпатия за себе си, казваме. Тоест ние самите да сме достатъчно наясно с емоциите и потребностите, които вътре в нас се случват. Или да ни наредем нашия вътрешен пъзел. Защото ако аз имам някакви мои емоции и потребности, които не са удовлетворени, то е много трудно да има пространство вътре в мен да чуя за другия, какво стои като емоции и като потребности. Така че това е първото нещо. Нали? Предполагам, че трябва да имам достатъчно за себе си, за да мога да дам на другия емпатия. И от друга страна, за да може да бъдем наистина така нащрек и будни за това, което става с другия, ние би трябвало да сме колкото се може по-свободни от мисловния поток, който се случва в нас, докато ние слушаме другите. И много често не само през това, което те казват, а и през това какво ние си мислим и през цялата история, която ние имаме с определени хора. И това да може да присъстваме, наричаме го да присъстваме за другия, колкото се може по-свободни от нашия мисловен поток, позволява всъщност да се свързваме с другите с емпатия, с повече и с по-малко емпатия. Звучи лесно, предполагам, че не предполагам, сигурен съм, че не, и в момента не мога напълно да споделя мисловния си поток от нещата, които съм си записал тук. Едно от нещата, които Розенберг казва, аз често цитирам по семинари и срещи, че той казва дали слушаме хората с намерението да ги чуем или ги слушаме с намерението да отговорим по някакъв начин, да репликираме. И много често, дори аз самата се хващам понякога, че вместо да изслушам хората, аз някак си формулирам следващата реплика, в нашия случай някакъв въпрос, който всъщност искаш да не зададеш. Да. Така че вместо да изслушваме наистина на другия, ние всъщност оставаме така малко на повърхността и твърде бързо казваме да разбрах. Това е едно от нещата, които сме приели като работещ модел за ефективна комуникация, но реално това, че казваме разбрах, не означава, че наистина сме разбрали какво става за другия човек и сме успели да усетим истинските му потребности. А какво не прави агресивни? Гневът е нещо лошо, което трябва да контролираме, да потискаме. Всъщност, като малко по-рано казах, че в най-естествената комуникация считаме, че нашите чувства са пряко свързани с нашите потребности. Което означава, че в момента, в който нашите потребности не са удовлетворени, ние преживяваме негативни емоции. Съответно, гнева и агресията е сигурен знак, че наши потребности не са удовлетворени по начина, по който на нас не се иска. Хубавото в гнева и в агресията е, че колкото по-силен е гнева или колкото по-недоволни сме ние, толкова по-значима е потребността, която стои под този гняв. И ако ние приемем да изследваме откъде идва този гняв, да намерим корена на този гняв, то ние бихме намерили наистина съкровище. Защото потребността, която стои зад този гняв, е нещо, което, когато ние знаем, можем да предприемем действия, които да удовлетворят тази потребност. И съответно по този начин да намалим случаите, в които се гневим, ядосваме. И това е толкова важно, защото много често ние си мислим, че нашата агресия идва от това, че някой е направил нещо. Или ако ние се ядосваме, то е заради нещо, което е станало във външния свят. А не естествената комуникация ни подкани да погледнем къде е наистина причината. А причината е в някоя наша потребност. Така че това е посоката. Като се гневим за нещо, въпросът не е да търсим виновния, тъй като няма виновен в тази философия на мисля, няма виновен. Има просто мои потребности, които не са удовлетворени, или потребности на други, които не са удовлетворени.